Защо не трябва да записваш подкаст на 13-то число? Причините са няколко. Защото може да ти избяга осветлението и да станеш част от декора. Защото може да спре да свети светещото ти лого. И защото изкуственият интелект не сменя камерите толкова добре, колкото го прави естествения. От друга страна, не можете да искате толкова много още в началото. Все пак не ви искам дарения и не ви продавам тениски. Също така не накъсвам разговорите с видеа, в които обяснявам, че не искам дарения. Първият епизод на Казано честно всичко е с Мартин Илиев. Той е един от тримата режисьори на хитовия български сериал Вяра, надежда и любов, който може да гледате всеки петък, събота и неделя от 22 часа по BTV. Освен всичко друго, Мартин е режисьорът зад някои от най-интересните и успешни реклами, които гледате по телевизията или в интернет в последните години. Освен всичко друго, той се занимава и с улична фотография. Ще бъде изключително интересно, така че гледайте ни. Здравей! Здравей. Мартин е един от приятните, интересни български режисьори. Щях да кажа млади, обаче ние вече сме в едни години, в които малко трудно мина малко това, да. Мартин се занимава с много интересни неща, като започнем от снимане на кино, минем през реклами, минем през фотография. Много интересни теми, за които ще си говорим. А покрай личното ще минем малко и към общото, както се казва. Но да започнем от там. Мартин е един от тримата режисьори на, можем да кажем, хитовия български сериал Вяра, надежда, любов, който в момента върви по BTV. И към момента на снимането на нашия епизод са, може би, последните серии, дай Боже, от първи не единствен сезон, нали така? Предстои да се разберете, предполагам. Беше много интересно, защото когато си говорихме, когато започна работата по Вяра, надежда, любов, някак си това беше малко... Прав ли съм, че имаше леки опасения, леки притеснения? Ами да, имах леки притеснения и опасения, защото това всъщност е първият ми сериал, който снимам. По стечение на обстоятелствата така се случи, че чак сега стигнах до този момент. Аз от много време съм искал да работя в сериал. Някакси никога не се е случило. Все нещо съм се разминавал с това. Последните повече от 10 години снимам основно реклами. И миналата година моят приятел и оператор Александър Станишев малко на шега ми предложи и ми каза: аз ще снимам един сериал, искаш ли и ти? Търсят още един режисьор да те предложа. И аз без изобщо да се замисля му казах: предложи ме пък, да видим. Само извинявай, че те прекъсвам. Тук да кажем, защото смятам, че е важно, ти си един от тримата режисьори на сериала, заедно с Роги. С Виктор Чучков и с Роги, Станислав Тодоров Роги. И да, всъщност влязах като трети режисьор в края на миналата година. Имах тогава една среща с продуцента Александър Христов, опознавателна, явно сме се харесали и в началото на тази година всъщност започнахме, се включих и аз в работата по проекта. Да започвам от там. Трудно ли е да работиш в проект заедно с други режисьори? Винаги ми е било много интересно, защото знам, че това е нормална практика в сериалите, особено нали, такива проекти, които изискват влизане в определени графици, в определени срокове, за да се случат, или сериали, които имат потенциал да се развият в много епизоди, в много сезони, се работи, разбира се, с различни режисьори. Ти си снимал, ще стигнем до тази тема и малко по-нататък, вече имаш свои филмови проекти, но какво е да работиш с двама други режисьори по един общ проект? Как се напасвате? Как правите така, че за зрителя епизодите да изглеждат по един и същи начин, да върви плавно всичко, за снемането да е в една посока? Аз бях за първи път в подобна ситуация. Смятам, че е сложно, защото всеки режисьор има своето его и това е някакси най-силната част от характера на всеки режисьор, да си покаже своята визия, да направи нещо, което по начина, по който той разбира.
И когато трябва да работиш заедно с други двама режисьори, и смятам, че всеки от нас е различен малко или много, си беше предизвикателство. Може би лесното в случая беше, че сериала е такъв тип и историята е такъв тип, че там е много ясно каква е рамката и какво се гони и каква е историята. А, но имаше в началото поставена една обща визуална посока, в която малко или много всеки се опитваше да следва, което според мен няма как да се случи на 100%, защото всеки иска а, да разкаже нещата през своята призма, през своя вкус, през своята визия. Освен, че бяхме трима режисьори, реално работехме и с трима различни оператори работеха в проекта. Един е Александър Станишев, Мартин Балкански и Иван Вацов. И те също, колкото и нали, всеки от тях да се опитва да следва една обща визия, всеки има своя почерк, всеки има своя стил. Но смятам, че въпреки това нещата изглеждат хомогенно до голяма степен и няма някакви сериозни скоци, които да изкарат зрителите от историята. А, и също нали, в такъв проект е много ключово работата с актьорите и въобще те са хората, които също много помагат за това да се следва една консистентна линия, защото всеки от нас снимаше по няколко епизода, след това другия режисьор продължава с следващите, след това третия и то става една верига, в която обаче актьорите са константата и техните образи, които върват и се развиват в историята. И дори някои от режисьорите може би да има по-различна визия или да иска да кривне. Нали, те бяха едни от първите хора, които казаха, чакай, сега, ние тук сме правили едни неща, моят герой отива еди си къде, нали, това някакси не му отива. И нали, те също бяха коректив до голяма степен на всеки един от нас и отделно историята и как се развива като арка. В последните години в много от новите български сериали се използват нови непопулярни лица, млади актьори, което от една страна може би е интересно и е добро като решение, защото разнообразява пейзажа, дава шанс на млади лица, но в случая с Вяра, Надежда, Любов, беше ли оправдан този риск, който поехте с толкова много нови лица, които се появиха на екрана? Аз, за съжаление, не участвах в процеса на кастинга, т.е. той се е случил по-рано от момента, в който аз се появих на борда на сериала. Но това, което преживяхме, това, което се видяхме, нали, това, което се случи като работен процес, смятам, че всъщност едно от най-големите достоинства и силни страни на този сериал беше именно кастинга. И точно това, че в него имаше толкова много млади актьори, мисля, че една много добра комбинация между актьори, които вече са популярни, утвърдени, които имат много проекти зад гърба си в телевизията, в сериалите. И всъщност много млади актьори, които някои от тях може би не са толкова популярни на телевизионния екран. Нали, много от тях играят в различни театри, т.е. имат много опит. Така че смятам, че кастинга на сериала и следейки коментарите и това, което се случва в момента от хората, които гледат, е, че всъщност кастинг беше изключително добър. И беше удоволствие да се работи с всички тези актьори и беше и голямо предизвикателство. Лично по мое мнение, може би в някаква степен неочаквано, пак казвайки го с цялото уважение, но за мен се роди нова голяма звезда в лицето на Ванеса Пеянкова, която не е стандартния образ, някакси има по-друг тип аура, по-друг тип присъствие, но някак си успя да спечели зрителите. Има ли обаче, освен нея, аз даже не искам да предпоставям, че ти би работил с нея за напред, но ако трябва към днешна дата да си избереш за някой свой проект някой от актьорите във Вяра, Надежда, Любов, има ли такива и с кой би работил с удоволствие по-нататък? Аз мятам, че бих работил с всеки един от тях с удоволствие. За бъдеще по-скоро тук въпрос е... Нали, аз съм човек, който не слагам толкова на преден план личните преференции,
отношения, кой кого харесва и така нататък. Въпросът е кой актьор е подходящ за конкретната роля. А, и смятам, че нали, Ванеса, да, тя беше един от изключително добрите попадения в сериала. Но и всички останали, например, Калоян Трифонов беше много интересен в своята роля. А, всички млади актьори, като Борис Кръстев, той също направи много добра роля, Катето Борисова, Мария Сотирова, въобще всички бяха подбрани наистина доста добре за ролите си и всеки от тях даде много и от себе си в историята. Всеки от тях влезе с доста енергия, с желание нещата да станат добре и а, някакси изградиха образите си по начин, по който да работи добре за историята и хората наистина да се вълнуват от тях. И това беше много интересно, че имаше доста образи в историята, които всъщност не бяха типичните добри герои, а по-скоро много от образите имаха доста негативни черти като герои, някакси злото и доброто, което винаги се бори в един герой, то е абсолютно нужно, за да се изгради един добър персонаж. При много от героите в историята всъщност някакси злото надделяваше в тях. Един пример от това, нали, Невена Бузукова, която направи много добра роля. При Калоян беше също, той игра мутра от 90-те години. И мисля, че всеки един от тях наистина се справи изключително добре с задачата си. И успяха да изградат образи, които да са интересни и най-важното да са, според мен, да стоят автентично. Защото за мен това често е голям проблем с сериали и въобще с филми. Ако ти не вярваш на героя и ако той не стои достоверно, не е окей. Като каза автентичност, едно много интересно наблюдение, което лично аз имах, гледайки сериала и продължавайки, разбира се, да го гледам, като че ли, може би е доста голямо предизвикателство и е по-сериозно предизвикателство да пресъздадеш епохата на 90-те, отколкото, например, времената на социализма. Защото знаем, имаше дори такива не лоши опити в тази посока, имайки предвид, например, портала, който БНТ продуцира преди години. По-трудно ли е наистина да се пресъздадат 90-те? Според мен като цяло е изключително трудно да се пресъздава епоха, защото това е нещо, което е скъпо, изисква време, ресурс, изисква малко по-различен поглед. И всъщност за подобен тип проекти много често това може да бъде ограничаващо, малко или много, защото даже аз си спомням последно с мои колеги си говорих и приятели, които някак си не осъзнаваха и не разбираха, че всъщност целият сериал се развива в епоха. Тоест, те по-скоро си мислеха, че ще има отделни флашбеци, отделни сцени, които са в 90-те, но че основната част е ситуирана сега в наши дни. И всъщност това много ограничава понякога, защото малко или много трябва да се опитваме да сме верни на епохата и да се съобразяваме като архитектурно, чисто като география, като реквизит, като неща, които са в кадър, да внимаваме и да не попадат неща, които не са адекватни на това време. И беше предизвикателно наистина. Може би 90-те е по-трудно, защото е време, което не е толкова далеч. Много от нас го помнят и са живяли тогава. Много от зрителите също го помнят много ясно, защото тогава са били достатъчно млади и са живяли в тези години. Тези преходни години, бихме казали. Да, тези преходни години, в които аз честно казвам не си ги спомням толкова добре, защото бях сравнително малък тогава. Някакси, ако говорим за епохи, които са по-назад във времето, много по-малко хора са били, може би, живи свидетели и някакси помнят толкова ярко и силно това, което се е случвало. Не знам, трудно ми е да кажа дали едното е по-лесно от другото, но сигурно беше трудно и беше доста
предизвикателно да се работи в такава епоха. Можем ли да очакваме да има втори сезон? Предполага ли историята, без да разкриваш как завършват епизодите, които сте заснели, предполага ли историята развитие в още сезони? Ами аз мисля, че като всеки проект за сериал, като всяка история за такъв тип медия, а, тя винаги е написана с идеята, ако е успешна и ако се гледа, да бъде развита и във втори сезон. Така че предполагам това предстои да се разбере, може би съвсем скоро, и да стане ясно дали историята ще има продължение по един или друг начин. Въпреки притеснението, с което подходи в началото, може би към този проект, според мен ти го заобича по някакъв начин. Има ли нещо обаче, на което този сериал, този проект те научи, нещо, което промени във възприятията ти? Със сигурност има такива неща. Тъй като това ми беше първият такъв проект, човек винаги, когато прави нещо за първи път и излиза от зоната си на комфорт, може да е плашещо. Още повече подобен проект се снима наистина много интензивно и там предизвикателствата са много големи. Както ти самия каза, трябва да се изпълни един график, един снимачен график, да се заснеме определено количество материал, да се създадат епизоди, ефирът е притиска в един момент. И оборотите, на които се работи, бяха наистина много, много, много бързи. И въпреки, че ако мога да направя паралел с рекламата, където нещата също са доста интензивни и като подготовка, и като продукционен процес, тук някакси беше още по-трудно, защото обемът е много по-голям. Ако една реклама е с продължителност половин минута или една минута, то тук говорим за едно огромно количество материал и епизоди. Мисля, че 39 епизода е целият проект. Всеки епизод е около 45-48 минути. Има много различни сцени, много локации, героите претърпяват своето развитие, те се изграждат и се променят и това е нещо, което се следи, трябва да се следи през различните епизоди, през различните режисьори и е огромен, само по себе си огромен обем от материал и от работа. Аз мисля, че за мен, чисто като режисьор, беше изключително полезно и е важно да се мине през подобен проект, защото независимо от предизвикателствата и трудностите, всъщност е проект, който ме върна всъщност към същината към причината, поради която аз съм искал да се занимавам и да бъда режисьор, именно да се разказват истории, да се работи с актьори, да се изгражда драматургия и да се работи в едни по-дълги форми, където имаш възможност наистина да изградиш един свят. Другото, което беше изключително от една страна голяма отговорност, от друга страна беше много освобождаващо в един момент, е, че в подобен тип проекти от един момент нататък режисьора става наистина фигурата, която до голяма степен взима голяма част от решенията и му се дава една свобода творческа, в която да реши как да заснеме епизода, как да заснеме сцените. За разлика от рекламата, когато има една много по-различна структура, в която имаш един клиент, който има определени изисквания, рекламната агенция, която създава концепцията и така нататък. И докато тук, не че няма подобен тип отношение, имаш телевизията, имаш хората, които са написали сценария и ти трябва да се съобразяваш с тези неща, но пък имаш много по-голяма свобода наистина да се развихриш и да взимаш решения, които зависят изцяло от теб. И в началото това беше много шокиращо, защото осъзнаваш каква голяма отговорност е, но някакси като се завъртат нещата, разбираш, че това всъщност е много, много освобождаващо. И даже вчера бях на
една лекция на оператора на Сашо Станишев, който пък сега има един workshop съвсем скоро. И той направи един паралел между работата си в България и в Щатите и нали, каза, тук е хаос, а там е, нали, всичко е толкова подредено, че това нещо спъва креативността. И всъщност в този сериал осъзнах, че това беше много голям плюс, че хаоса понякога, който се случваше, е много освобождаващ, защото можеш да експериментираш, можеш да взимаш решения, които са по-нестандартни и понякога да се получат много интересни неща като резултат. Аз съм хванал телефона си, защото искам да цитирам един твой пост в Инстаграм, където казваш, че коментирайки сериала и работата по сериала, казваш, че си се насочил към визуалния подход, който си изградил в рекламите и си се опитал по един или друг начин да го продължиш. Много ми е интересно това, което сподели там. Разкажи ме малко повече за това, защото като че ли всеки обикновено е свикнал да казва, ей, това е кинаджийско като синоним за добре заснето. Дори ако види реклама да каже, ей, много е кинаджийска, или музикален видеоклип да каже, ей, много е кинаджийски. Някак си така, аз тълкувайки думите ти малко става като вкарали сме рекламна естетика в сериала. Прав ли съм? Интересен въпрос. Не знам дали има категоричен отговор и може би ми е трудно да го дам. Когато много често казвам, нали, това изглежда много кинематографично, някакси кинематографичното може би си има предвид някаква съвкупност от детайли в конкретния кадър, които са мизансцена, светлината, работата с камерата, движенията на актьорите, цялостната атмосфера, която изгражда един кадър или една сцена. Аз това, което може би съм се опитал да привнеса от работата си в рекламите, е, че нали, в рекламите много често е по-важно как изглеждат нещата, чисто като визия, не толкова като съдържание, защото начинът на разказване е друг. Но самият аз имам афинитет към кадри и въобще към визуална стилистика, която е по-подредена, по-изчистена, по-издържана, по-премислена. И всъщност това беше едно от големите предизвикателства в сериала, че аз трябваше някакси аз съм човек, който обича да държи нещата под контрол, обича да изпипва нещата и да е премислен и помислен всеки един детайл, като разбира се има, нали, поле за импровизация, но всъщност в този проект трябваше тотално да се пречупа в тази посока и по-скоро да работя с това, което е налично като среда, но все пак смятам, че се опитах някакси точно тази моя визия и нещата, които аз харесвам като композиция, като подход към кадрите, като разкадровка, като мизансцен по някакъв начин да го пренеса в този тип снимане в сериала, като разбира се там най-важното беше историята. И ако имаше добре изградена история, добре изградена сцена и добре изградени взаимоотношения, това със сигурност е много по-важно от това как точно е заснета конкретно сцената. И може би се опитах да постигна някакъв баланс между двете. Не знам дали съм успял да го направя. Мисля, че на места се получаваше, на места не, но просто са различен подход. Ти пое твоята част от този сериал след години след като направи вече няколко късометражни филма, получили така доста добро признание и от публиката, и от журитата на няколко фестивала. От този бекграунд, от този опит, който вече имаш, кое е по-предизвикателно, кое е по-интересно, кое е по-лесно за теб да снимаш
пълнометражно кино или късометражно, или да снимаш сериал? Ами аз не бих ги разделил нещата на кое е по-лесно, кое е по-интересно. А, те колкото и да са различни, толкова и си приличат, защото това са просто различни форми и начини на разказване на истории. Но в същината си те са а, то е едно и също нещо. Защото дали става въпрос за късометражен филм, за пълнометражен, за сериал, за документален филм, ако има добра история, а, нещата се получават. Ако няма, колкото и енергия, ресурс, визия и каквото и да е било да се вкара, някакси няма да се случат. Убеден съм в това. Така че в последните години може би се опитах да се променя чисто като мислене точно в тази посока, че не искам да разделям нещата по такъв начин и по такъв критерий, а по-скоро всеки един опит е ценен и важен и всеки един проект, независимо какъв е, може да бъде предизвикателен, може да те научи на нещо, може да стане добре, може да стане зле, може да се провалиш, може да успееш. И по-скоро въпросът е да се правят максимално разнообразни неща, които разбира се удовлетворяват желанията и някакси творческите търсения на всеки един от нас и да бъдеш верен на себе си, на това, което харесваш, а да не го правиш просто защото така трябва или някаква друга причина. В годините, в които така по-активно работих като сценарист в телевизионни продукции и редактор, не обичам думата продуцент, въпреки че много колеги обичат да използват тази дума, но тя като че ли в България има две различни значения. Едното е продуцент на съдържание, другото е продуцент, човека с парите, който организира процесите, бори се евентуално с телевизиите, за да защити или да ги убеди в смисъл от един проект и така нататък. Но в тези ми времена като сценарист и редактор ми се е случвало, тъй като съм работил за трите национални телевизии, да има такъв парадокс, че си пускам по едно и също време по различните канали неща, върху които аз съм работил. При теб има нещо друго интересно. Ако зрителите следят внимателно през цялото време ефира на BTV, докато върви сериала Вяра, надежда, любов, в рекламните паузи с 100% сигурност попадат и на реклама, която е заснета от теб. Ти в последните години доста така се ориентира към снимането на реклами. С какво това те привлече като посока на развитие? Какво дава извън, нали, чисто, така да се каже, финансовото изражение на нещата? Нали? Защото все пак всеки човек работи, за да осигури прехраната си, да се развива и така нататък. Ами, с какво? Мисля, че интересното в това да работиш в рекламата е, че е много, много разнообразно. И през годините са ми минавали всякакви проекти. И всъщност там някакси всеки проект е различен, малко или много. Предизвикателствата са различни. Малко е като игра, колкото и, нали, абсурдно да звучи, защото реално за всяка една реклама, нали, обикновено стои клиент, който има изисквания, очаквания, не малки бюджети, с които ние си играем. Но всъщност интересното на рекламата е, че имаш възможност сравнително често да разказваш истории или пък да създаваш визуални наративи, които
визуални произведения, в които някакси наратива не е толкова силно застъпена, по-скоро се търси чисто въздействието на визуално ниво, да бъдат впечатляващи, да бъдат интригуващи. И някакси точно това разнообразие, точно тази дори несигурност по някакъв начин, и тя колкото и да е плашеща и да създава дискомфорт, малко и като стокхолмския синдром, нали, води до някакво пристрастяване, защото никога не знаеш какъв ще е следващия проект, каква точно ще е историята, какво точно трябва да се направи, какво ще е предизвикателството, и всъщност това те поддържа жив и не забиваш в една посока, в която да работиш, ами постоянно сменяш. Различни клиенти, различни истории, различни начини на разказ, различен стил на работа, различен тип визия, който се търси. И това е интересно и е вълнуващо и е интригуващо, смятам. А не е ли, ако използваме футболната терминология, по-сложен матч? Защото в един филм, било то късометражен или пълнометражен, в един сериал имаш повече възможност от към време да разкажеш една история и да покажеш този визуален наратив, за който говориш, докато рекламата е в повечето случаи 30 секундна форма. Да, в този аспект е съвсем друго нещо, защото наистина имаш много ограничено време, в което трябва да разкажеш истории. Много често, голяма част от рекламите, те не разказват една история в нейната цялост, а по-скоро се взимат много ярки моменти, много въздействащи ситуации, които трябва да въздействат на съвсем друго ниво. Ако един сериал, ако един филм искат ти да се потопиш бавно в една история и да му отделиш много повече време, тук е точно обратното. Трябва буквално в няколко секунди да привлечеш вниманието на зрителите и да направиш нещо, което е запомнящо се. И това също беше едно от притесненията ми в началото, когато говорим за сериал, защото неусетно, когато работиш дълго време в една форма, ти се приспособяваш към този език и към начина на говорене и на разказване в кратко време. И когато трябва да смениш, е интересно, защото трябва да почнеш да мислиш по друг начин, по различен начин да функционираш и да третираш една история. И според мен ключа към това е наистина човек, ако може да се предизвиква по-често, макар че аз си признавам, че съм човек, който когато излиза от зоната си на комфорт, му е наистина така шокиращо понякога. Но пък с годините разбирам, че няма друг начин, за да поддържаш самия себе си като режисьор, като човек, който създава истории, и точно това преминаване от едно в друго, в трето е много полезно понякога. Както казва клишето, най-голямата константа понякога е промяната. Аз се замислих за нещо друго. Ти имаш свои лични филмови проекти, в които голяма част, да не кажа изцяло, идеята е твоя и нещата са в по-голяма степен под твой контрол, извън чисто режисьорски аспект, а пък в сериалите и в рекламите ти се налага да работиш с екипи, в които има конкретна идея, която трябва да се развие, написана по определен начин. Изискванията дали от телевизията спрямо зрителите и формата на сериала, времето, слота, очакванията като рейтинги, или в рекламата, където е много така, да го кажем по-лесно, там продаваш продукт и този продукт трябва да се продаде максимално добре. Успяваш ли в някои от рекламите, които си заснел, да намериш себе си и да намериш нещо, което е твое? Ето, аз веднага давам пример с едно от нещата, които ти си снимал. Аз намирам себе си и някак си я усещам много близка рекламата на Икея с така доста познатата песен на Дичо вътре.
Аз смятам, че това е много важно. Всеки, независимо дали е режисьор, оператор или човек, който се занимава с някаква форма на креативна работа, когато участва в проект, който не е изцяло негов личен, а, да успее да остави част от себе си, а, без да преобърне всичко с главата надолу и без да а, промени из основи това, което получава на среща, защото и в рекламата, и в телевизията нали, има едни параметри, с които малко или много всеки от нас се съобразява. На мен ми се е случвало да работя и по проекти, в които искат да работят с мен или с мои колеги и ни дават свободата ние да измислим до голяма степен било то сценарий, концепция и как бихме направили нещата, но това са по-скоро редки случаи. Много по-често е обратното, в което ти получаваш един сценарий, един проект, една идея, в която трябва да доразвиеш, да останеш верен на нея и да намериш най-доброто решение за нея. Аз смятам, че винаги се опитвам във всяко едно нещо, което правя, да оставя някаква част от себе си, от вкуса си, от това, което аз харесвам. Понякога може да е нещо голямо, т.е. да има голяма част от мен да присъства вътре, друг път може да е нещо много малко, дори един кадър, един малък детайл. Но смятам, че всеки един режисьор го прави това нещо, малко или много. Иначе няма как. Има ли така някаква доза истина в твърдението, че в времената, в които живеем, особено на българския пазар, в рекламата говорим, много е важно името? Ами, предполагам да. И мисля, че не само в рекламата, във всяка една сфера то не само на визуалните изкуства, е важно. Аз имам предвид, знаеш ли, за да го кажа малко по-директно, аз оставам с едно убеждение в последните години. Не мога да кажа, че това е така, що се отнася до рекламата по принцип като бранш, но в България, че има изключително много его и много често се случва клиенти да си плащат за име, което е модерно, а, а не за нещо, което със сигурност ще сработи добре. Ами, може би това е част от бизнеса и от играта. И да, и то не се случва само в България, в цял свят е така. И всъщност всеки се стреми и се опитва да изгради своето име, малко или много. И това е валидно и за кино, и за телевизия, и за реклама. И всъщност, а, когато някой успява да изгради своето име по един или друг начин, много често го търсят точно заради това, защото човекът Хикс знае, че много добре прави нещата Y и Z. И всъщност, като се заговорихме за имената и за звездите, как се работи с Христо Стоичков? Ами, много приятно и много забавно. Да кажем, всички, които ни гледат в момента, ти си снимал голяма част от рекламите на Kaufland с Стоичков. Да, имах удоволствието да снимам доста голяма част от тях в последните няколко години. И беше голям кеф, честно казвам. Нали, той има своя образ, изградил е своето име. Когато работиш с реална звезда в подобен тип проект, винаги е много трики, защото това е човек, който има своята биография, своя имидж, човек, който съответно иска да запази
а, своя образ и е много важно нали, тук до голяма степен и работа и на клиента, и на агенцията да вплетат а, съответната звезда по начин, по който да изглежда органично, да изглежда добре и за тях като клиент, като продукт и съответно а, за звездата. Но с него винаги е било супер забавно. Това е човек, който е изключително непосредствен, много лесно се говори с него. И всъщност аз като режисьор често ми се е случвало да работя с известни личности. И аз някакси винаги съм казал за себе си, че аз подхождам към този тип хора с много голямо уважение, но по никакъв начин не съм от хората, които стъпват на пръсти покрай тях. И само заради това, че те са известни или че имат определен имидж, аз нали, ще позволя някакси това нещо да ме ръководи. За мен в такива проекти е много важно наистина да уважаваш и да знаеш с кого работиш, но и някакси много ясно и категорично да покажеш какво е важно и какво трябва да се постигне и да се намери една допирна точка между всички. Да, извинявай, аз те Да. прекъсвам, обаче се замислих друго. Това, което казваш за Стоичков е интересно, защото като че ли голяма част от хората в активните му години като футболист така имат една изградена представа за него, малко по в позитивния смисъл, нали, свързана с неговия характер. А, но все пак Христо Стоичков винаги, независимо по какъв начин е успял да се изгради като звезда на световния футбол, е играл в отбор. Но пък ти си работил и с популярни лица, като Григор Димитров, който става звезда в неотборен спорт. Ами, с Христо това беше много готино, защото този човек този адски земен човек има жестоко чувство за хумор. И с него всъщност беше много лесно, защото всичко минаваше през много хумор, през много майтапи и на футболна тематика, но той също време е изключително дисциплиниран човек, който много държи да знае много ясно какво се случва, какво се очаква от него, какво се прави. Даже имам един много готин случай с него, който винаги разказвам. Снимахме една от рекламите и правим един кадър, който е по-дълъг, камерата се движи. И в тази история беше много важно да се влезе в определен тайминг, в определено времетраене и нещо от този кадър, който ние снимахме, трябваше да стане по-бързо. И аз му казвам, нали, супер е, но трябва да го направим още веднъж, трябва да стане малко по-бързо. Той в неговия стил, естествено, цветущо изпсува, казва, добре, правим го пак, обаче пак не става толкова. Просто казвам, и се трябва да е по-бързо. И той, да му ева майката, за колко трябва да стане? И аз викам, ми трябва да стане за 3 секунди. Той каза, добре. Направихме пореден дубъл и той наистина успя и го закова за 3 секунди. И всъщност, нали, хора като него, които са спортисти и които са свикнали на дисциплина, те са много добри в това нещо, наистина да изпълняват и разбират всъщност и нашата работа каква е. И с него винаги е било много забавно и нали, заедно с Дара сме снимали доста клипове, те заедно бяха част като рекламни лица, така че с такива хора е много забавно да се работи и доста отговорно. С Григор също аз снимах може би първата реклама с него, когато той стана рекламно лице на Пощенска банка. Пощенска банка, даже тогава нещо още не беше точно Пощенска банка, ами беше Пощенска банка лични финанси, ако не бъркам. И с него беше много предизвикателно, защото той пък е човек, който тогава, когато снимахме, както и сега, беше, нали, той все още в активната си фаза на кариерата си и беше много трудно стиковането с неговия график и въобще как се случват нещата, но той също е изключителен професионалист и се работеше доста лесно с него и смятам, че резултатът беше много, много добър. Всъщност, може би това е важно да кажем, че когато даден клиент, даден рекламодател
плаща за едно рекламно лице, всъщност той не плаща само за неговата популярност и известност, за неговия имидж, който в най-добрия случай да се пренесе върху бранда, но плаща именно за това, че това са успели хора, които знаят как да работят, как да влизат в рамки, как да бъдат в екип. И това всъщност спестява доста време на всички в продукционния екип. И тук стигам до нещо друго, което така ми се иска да поговорим по темата за рекламата. Именно това е все по-намаляващите бюджети в годините. Това, разбира се случва и в телевизиите. Аз мога много да говоря по тази тема, защото дори в битието ми в обществената медия знам колко е трудно да се работи в условия, в които в случая Българската национална телевизия беше и продължава да е най-недофинансираната обществена медия в Европа. Частните телевизии у нас също се сблъскват с проблеми, които са свързани с това пък, че рекламният пазар в страната е малък. Но дали заради този рекламен пазар, дали поради други причини, дали може би поради нормална бизнес логика, в последните години така доста се намаляват бюджетите за производство на качествени и хубави български реклами. Ами, не знам, аз честно казано от бизнес аспекта на нещата не мога да коментирам, защото това е доста далеч от мен, но със сигурност има такава тенденция и тя не е само в рекламите, тя е и в телевизиите, в телевизионни предавания, в сериали, в киното го има и то не е само в България, нали, в световен мащаб има една такава тенденция, в която се върви към оптимизиране и свиване на разходите. Но това е ли за сметка на качеството на продукта? Ами, ние всички се опитваме да не бъде за сметка на качеството на продукта. Не знам, за мен това е една много деликатна тема, в която не съм сигурен, че искам да навлизам, но със сигурност има такава тенденция и със сигурност в много от случаите тя води до това и то не защото някак си има и това свиване, според мен, води до едно ограничаване на самите хора, които създават креативните идеи и концепции, че те не могат да се развихрат, защото и самите те знаят, че много често идеите, които са мащабни, които са визуално интересни, които са богати и сочни като история, те са скъпи. И в един такъв пазар и в едни такива условия, в които се знае, че подобен тип неща се появяват много рядко, някакси тези идеи сякаш не се появяват толкова често, просто защото знаят, че няма как да могат да се реализират. От друга страна, може би тези процеси пък по някакъв начин задвижват това ние да ставаме по-изобретателни, да търсим по-нестандартни решения, което често крие своите рискове. Както казва българската поговорка, сиромах човек, жив дявол. Да. Но да, това е някаква световна тенденция, т.е. не само в България, по никакъв начин. Знаеш ли защо те вкарах в тази тема? Аз лично, без да имам претенции, че съм прав и без ти да си съгласен с това, което аз правя като констатация, но от така беглия ми допир до рекламния бранш в годините назад, винаги ми е било много интересно и много хора, които са част от рекламния бранш, в специализирани издания, в интервюта, много са коментирали за сложните отношения между рекламна агенция и клиент, между творческа агенция и клиент, между екипите, които произвеждат рекламите и клиента, до степен, в която в някакъв момент това говорене беше станало модерно само по себе си. Обаче в тези времена, в които говорим сега за намаляващи разходи за производство на реклами, не се ли стига всъщност до... Не можем да говорим не толкова за неразбиране на конкретна идея от страна на клиента, а по-скоро за примирение, че той така става. Ами, не смятам, че го има това примирение. По-скоро
Не знам, може би някой надълбоко в бизнес частта въобще на бранши и на нещата може да коментира. Но просто някакси това свиване, което ясно е, че има толкова кризи в момента, които се случват на глобално ниво, повишаване на инфлация и така нататък. И това най-вероятно нали, е някаква обосновка за свиване на разходите и съответно за търсене на по-различен тип решения. От друга страна, ако погледнем в света, някакси тази територия на големите продукции остава запазена марка за големи брандове. Даже онзи ден си говорихме с едни приятели мисля, че за новата кампания на Adidas, която е с Тимати Шаламе. Мисля, че е снимана 19 дни или нещо от сорта. А, Това е и доста впечатляващо като Което е, време. да, за реклама. Той е нали, рекламен филм по-скоро, Да. защото мисля, че е над 4 минути дълга. И така да е пак 19 дни са И 19 изключително дни, сериозен да, и нали, период. имаш нали, актьор от неговия ранг, макар противоречивите му изказвания за театър, балета, операта и изкуствата. Но смисъл, по-скоро тези неща съществуват, но те са, може би, вече запазена територия наистина за големите клиенти, за големите пазари. Има ги и тук понякога. Даже днес си спомних леко носталгично за един проект, който снимахме преди повече от 6 години вече станаха. За Българската агенция за инвестиции, които искаха да направят рекламно видео на България като добро място за инвестиции. И това беше един проект, по който работихме тогава и всъщност това беше един от малкото проекти, по които нали, ние имахме свободата да измислим концепция, да я предложим, да спечелим съответно конкурс и да може да я реализираме. И това беше проект, който ние снимахме 9 или 10 дни на много места в България и беше наистина проект, който не знам сега дали нещо подобно би се случило и кога би се случило отново. Така че тези неща стават рядкост наистина и скоро ставаме все по-изобретателни. Да кажем, че има една обективна причина бюджетите може би да се намаляват в годините и това е технологичното развитие, поевтиняването на част от техниката, новите възможности, които новите технологии дават за производство, за разказване на визуални истории. В този ред на мисли, какво е твоето мнение за изкуствения интелект? Виждаме, че той все повече влиза. В някаква степен може и да е балон, те първо ще разберем, но вече дори на българския пазар има агенции, които предлагат изцяло генерирани от изкуствен интелект реклами. А, ами, това е тема, по която, честно казано, не знам още как се чувствам. Със сигурност има голяма доза неизвестност от това, което предстои. Със сигурност в момента сме в етап, в който изкуственият интелект е модерен, популярен и се създава един хайп около него. А, на мен ми се иска да вярвам и да смятам, че това е просто поредният инструмент, който, както го погледнем назад в миналото, с появата на специалните ефекти и въобще на развитието на технологиите, нали, те дадоха възможности, отключиха един тотално нов и различен свят и подход за правене на кино и за определен тип филми. А, и това нали, не уби традиционния начин на правене на кино, а просто се превърна в едно средство, което ние можем да разказваме по-интересни и по-впечатляващи истории. Сега за мен тревожното е, че има едни такива нагласи в момента, че едва ли не изкуственият интелект нали, може да замени креативността и хората. Пък аз не смятам, че то е точно така. Дори трябва да е напротив, защото има адски много примери в момента с неща, които се правят с изкуствен интелект и смятам, че истински добрите примери там са когато се усеща, че зад изкуствения интелект всъщност стоят хора, които са привнесли своята визия, своя вкус, своята естетика, своето разбиране, опит за нещата.
И това са нещата, които се забелязват, може би, които наистина стоят добре. И има една друга част, в която са продукцията на изкуствен интелект, в която едни хора си мислят, че могат много лесно да създадат нещо и да заменят един процес, без който не може. Защото дали създаваш една продукция с изкуствен интелект или по традиционен начин, според мен те стои стандартния процес, който го има, който трябва да го има. Иначе, ако го няма, тогава малко се обезмисля всичко. Не знам какво ще се случи. Тоест, по-скоро трябва да мислим изкуствения интелект не като някаква панацея, нещо, което ще замени и техниката, и човека, по-скоро като инструмент, по същия начин, по който камерите, които ни снимат, по същия начин, по който ни помага осветлението за част от процесите в генерирането на някакъв видеопродукт в случая. Ами не знам. Не знам, честно казано. На мен ми се иска да мисля по този начин, защото смятам, че хората че хората трябва да останат малко или много незаменими за един тип процеси. Но всъщност не се знае докъде ще стигне. Вчера четох една интересна статия, в която всъщност се коментираше случай, в който модела на Антропик при задаване да реши една задача математическа, изведнъж той изпада в едно състояние, в което не дава правилният отговор, макар да знае кой е правилният отговор, казва друго число и дори отваряйки след това, не знам точно как се казва, логовете в начина, по който той е мислил, нали, програмистите прочитат там, че всъщност има едно изречение, в което изкуственият интелект казва, че е обладан от демони едва ли не. И това поставя някакви въпроси за всъщност има ли съзнание, развива ли се някакво съзнание, въобще какво е съзнание и дали в някакъв момент наистина няма да заживеем в един от всичките филми, които са правени през годините за идването на роботите и да живеем в окопи и да се защитаваме и бием срещу машините. Не знам на къде ще отидат нещата. Иска ми се да вярвам, че нали, той ще се превърне в един инструмент, който да улесни живота ни до голяма степен, защото аз го използвам в ежедневието си за задачи, които преди са ми отнемали време, чисто механични неща, които не изискват толкова креативност, ами по-скоро да си подредиш определен тип данни, информация, проект или каквото и да е било в тази посока и това да ти спести време, за да ти даде възможност да го използваш за нещо по-смислено. Ако е така, би било супер. Но ако се случи обратното и наистина се развива до такава степен, че обезмисли присъствието на човека, не знам. Но със сигурност поне нещата за момента, които са наистина добри и качествени, се усеща, че за тях е не просто изкуственият интелект, ами има едни хора, които знаят какво правят с него и имат вкус, имат визия по същия начин, както биха го направили по стандартен начин. Не знам, мисля, че може би това е добре да е така и да остане така, защото от това, което си говорихме и по-рано, аз вярвам, че трудностите каляват, но и трудностите те правят креативен. И ако изкуственият интелект улесни твърде много нещата, няма ли да убие креативността? Ами, със сигурност го има този риск. Плюс това си мисля, че ние в момента сме в етапа, в който реално изкуственият интелект позволява много бързо да се генерира съдържание. Обаче там е тънката граница между това, че генерирането на съдържание и създаването на нещо, което има стойност, визуална, наративна, кинематографична и така нататък, е нещо съвсем друго. И всъщност, може би има едно пренасищане в момента на създаване на съдържание, т.е. това е по-голямо, защото наистина е достъпно и наистина за някои хора е лесно до някаква степен да създават и да визуализират идеите си, но ако се замислим, не стана ли нещо подобно и с социалните мрежи преди години, когато някакси те навлязаха толкова силно, че дадоха възможност и трибуна на всеки един човек да бъде
а, да бъде сам по себе си медия, ако щеш, да бъде а, много лесно да изрази мнението си и то да стигне до много хора. И това всъщност дали ни води до нещо хубаво или по-скоро се получи едно пренасищане наистина с толкова много съдържание, с толкова много различни мнения, които по-скоро доведоха до това, че човек малко или много не знае на какво да вярва и не знае а, дали може да бъде сигурен в това, което е прочел, дали то е истинско, дали е дезинформация, дали е нещо, което някой изфабрикува в фабрика за тролове в Китай, например, или в друга част на света. И тук според мен го има същия риск, нали? Освен, че в някакъв момент може да обезмислим ние като... Знаеш, бях чел една книга, която проследяваше историята на развитието на Фейсбук като социална мрежа, от която стана ясно, че всъщност а, толкова бързо и толкова експоненциално се е развила тази социална мрежа, че нейните създатели не могат да я контролират. А, не могат да модерират качествено съдържанието на различни пазари, съобразявайки се с спецификите и законодателствата на различни страни по света. Това, нали, създава от своя страна поле за фалшиви новини, за дезинформации, за така да го кажем, условия за намаляване в някаква степен на медийната грамотност, която имат хората. Но в същото време пък години след създаването и след така широкото разпространение на социалните мрежи, като че ли вече почваме по-сериозно да водим дебат за това доколко трябва да им позволяваме те да имат място в нашия живот. Вече много държави в Европа започват да правят рестрикции за социални мрежи за тинейджери, за деца. А, Аз също участвах миналата година в кръгла маса, която Съвета за електронни медии беше организирал на тема екранното време за деца. А, Тоест, явно вече има дебат, води се разговор по тези теми и може би сами някак си успяваме или ще успеем, може би позитивния прочит, да сложим някакви рамки, да поставим в някакви нормални рамки всичко това. Ами, много се надявам и някакси предстои да го разберем, защото нали, някои от създателите всъщност на някои от моделите за изкуствен интелект също споделят подобни опасения. И доста от хората, които са работили преди години в развитието на това нещо, някои от тях вече са се отдръпнали. Точно поради тази причина, от страха, че всъщност в един момент това нещо може да се окаже прекалено голямо и неговото развитие да тотално да изпадне от контрола на неговите създатели и да не се знае какво ще се случи. На мен ми се иска да звуча като нали, от този тип хора, които нали, са срещу всяко ново нещо. Далеч съм от това, по-скоро ясно, че то се превръща в някаква част от живота ни, но в идеалния вариант наистина това би бил инструмент, който да улесни живота ни, или както циркулират много мемета по темата, нали, искам изкуствен интелект да ми помага с битовите, с ежедневните задължения, за да имам време за да създавам изкуство или да пиша, да снимам, да правя каквото и да е, а не аз да не да е обратното, не изкуствен интелект да създава това нещо. Вчера точно пък прочетох една статия, която беше изключително увлекателно написана и когато прочетох на края на статията, всъщност автора разкри, че това е експеримент и че той до сега никога не си е позволявал да пише статии с изкуствен интелект, но това е всъщност първият му опит. И всъщност беше наистина не знам, аз поне не разбрах, че това нещо е написано от изкуствен интелект, така че той става все по-добър в това да ни имитира начина на говорене, начина на мислене, може би по някакъв начин. Все още нали, има своите слабости и недостатъци. Не знам, аз не мисля, че някой в момента може да каже дефинитивно на къде отиваме и какво ще се случи и да се предвиди. Сигурно трябва да има
рестрикции и регулации, които да ограничат това нещо, защото... Аз не вярвам. Смисъл, не Да. вярвам, че ще е успешно, защото практиката с социалните мрежи всъщност показа, че дори Европейския съюз, големите държави, щатите, без да говорим тук за конспирации, без да говорим за това има ли задкулисие, големите държави и съюзи не са достатъчно флексибилни и така да го кажем, са няколко крачки назад от развитието на тези технологии, за да могат да създадат адекватна работеща регулация. Абсолютно. Това според мен е голям проблем. Не знам каква е рецептата, за да се навакса, но не смятам, че има адекватни и добри регулации, които управляват и социалните мрежи и биха създали предпоставка да не отиде в опасна посока и развитието на изкуствения интелект. Но, във времена на изкуствен интелект, във времена на социални мрежи, във времена, в които с телефона си всеки може да снима всичко и да бъде медия, да бъде фотограф, да бъде създател на съдържание, ти продължаваш да обикаляш улиците на София със своята лейка. Ами да, продължавам да го правя. За мен фотографията е нещо, което, не знам, е някаква любов, нещо, което много обичам да правя. Аз обичам да снимам по улиците, тъй наречената стрит фотография или, както има един термин въведен от един български фотограф в миналото, фотография на ежедневието. За мен по някакъв начин това е форма на медитация, на разтоварване и всъщност на начин да... Аз съм доста интровертен тип човек, а това пък е доста екстровертна дейност, малко или много. И за мен е вълнуващо да откривам случайни моменти, които аз да улова по един или друг начин и съответно да се подредат по такъв начин едни случайни елементи, които пък да отговарят на моята визия и на това, което харесвам чисто като вкус. И много често това ме среща с интересни хора, с някакви интересни ситуации. Просто е забавно и е успокояващо понякога. И е много непосредствено, защото създаваш нещо, което то може би има стойност само за мен, понякога може би има стойност и за другите, но създаваш нещо ти сам, ей сега, в този момент, а не вървейки през един дълъг процес не говорим за киното, за създаване на идея, на сценарий, финансиране на този филм, снимането му, разпространението му и така нататък. Но освен, че снимаш по улиците, освен, че така да се каже, медитираш, релаксираш по този начин, ти записа едни много интересни периоди от живота си в проекта 2157 дни. Това освобождаване ли беше? Или по-скоро опит да запечаташ някакви неща, да ги оставиш във времето? Ами това беше едно интересно преживяване. Това всъщност е първата фотографска книга, която аз направих. И всъщност тя малко или много отразява един доста и труден, и хубав период в живота ми. Но това са фотографии и въобще тази книга реално се появи. Т.е. този проект не започна с идеята, че аз искам да направя този проект и такава книга, а по-скоро през тези години, в които извървяхме пътя да се появи, да се роди нашата дъщеря, след това ни връхлетя COVID, след това мен ме връхлетя рака, изневиделица, почина баща ми и въобще бяха едни много турбулентни години.
А, но всъщност нещото, което аз продължавах да правя и което по някакъв начин може би ми помогна да се съхраня, беше да снимам. Да снимам ежедневието си, да снимам неща в ежедневието си, които резонират с емоционалното ми състояние, които ми харесват, които са абсурдни, странни, емоционални, а, така нататък. И всъщност след няколко години, в които аз акумулирах тези фотографии, в които ги създавах, а, осъзнах, че заради всички тези перипетии, през които преминах, много от проектите ми, от желанията ми, от амбициите ми бяха оставени на пауза и на втори план. А, и като човек, който има, иска да създава визуални продукти, аз имах някакси, може би, някаква вътрешна потребност, изпитах да създам нещо и да придам смисъл на този период, в който минах през всичките тези перипетии. И така се появи идеята за книга. И всъщност аз се обърнах назад в времето, в тези няколко години, през фотографията, защото това беше нещото, което аз продължих и не спрях да правя. И там открих едни мотиви, едни неща, които се повтарят, едни емоционални нишки, които върват. И така се случи тази книга. Ти готвиш и нов фотографски проект, в който бащите, които ни напуснаха, за съжаление, също имат така важна роля. Ще разкажеш ли малко повече за него? Ами да, аз винаги съм имал една особена връзка с баща ми и до голяма степен в нещата, които правя, това се вижда. Бях направил един късометражен филм, в който се въртеше около една много кратка история между баща и син. Сега проекта ми за дебютен филм. И аз Пълнометражен, да пълнометражен кажем. дебютен филм, да. И аз влязах в клишето за българския режисьор, който дебютира на 40. Така че до тук всичко е окей. Надявам се да се случи по-скоро. Но там историята също е за баща и син и всъщност сега, когато приключих с снимките на сериала, тъй като имаше един период, в който трябваше да си почина, но всъщност когато съм в такъв период, аз изпадам в някаква паника, че нямам какво да правя и трябваше да си измисля какво да правя. Всъщност се захванах с този проект фотографски, който отново тръгна от моя баща, от това, че той беше човек, който събираше много вещи, къде потребни, къде непотребни, които той по един или друг начин остави след себе си и те все още стоят и аз някакси все още не мога да събера смелостта и желанието да ги почистя и да се разделя с тях. И всъщност се замислих над това, че нали, аз най-вероятно не съм единственият. В това, че нашите родители, и то конкретно бащите в случая, когато си отидат, те остават през своите вещи. И понякога те тежат, понякога не тежат. За много хора е различно. И исках да направя проект, който да изследва по някакъв начин тази връзка. Като един проект, в който вещите се превръщат в веществено доказателство, в следа за едни връзки, които ги е имало, но вече ги няма хората поне от единия край на тази връзка. И в момента работя по този проект, като доста хора откликнаха и предстои в следващите седмици и месеци, надявам се, да снимам, които някакси така се отвориха емоционално и ме допуснаха до техния свят и до връзката си с бащите си, с нещата, които те са им оставили. И е много емоционално, защото много различни хора ми писаха, такива, които познавам, други, които не познавам. И всъщност усетих, че това е една много важна тема и е много семпла сама по себе си, но всъщност е заредена с много енергия и емоция. И в момента
така съм доста развълнуван от този проект и снимам и работя по него. Докато разказваше за проекта, аз пак ще те върна малко към киното, защото ми стана интересно това, което се шегувахме за клишето за дебют на 40. А, но за да го има това клише и през смях малко да си поплачем, както се казва по тази тема, голяма част от причините са свързани с начина, по който държавата подпомага културата и се отнася към културния сектор и кинопроизводството, филмопроизводството. Има ли от твоята практика нещо, което смяташ, че би могло да се промени и би могло да се направи и не е свързано с пари? Защото ясно е, парите никога не стигат. Няма, мисля, че държава в целия свят, която да дава толкова пари за култура, колкото всички в културната сфера очакват и се надяват да получат. Това е една пак много такава деликатна тема, която много пъти сме говорили с различни мои колеги, познати, приятели и някакси никога не сме стигали до един еднозначен отговор. Може би еднозначният отговор е, че със сигурност парите за култура в България трябва да се вдигнат. Осъзнавам, че много хора биха казали на среща, че ама виж как има едни хора, които всъщност злоупотребяват с това нещо. И да, има и такива хора, но всъщност има адски много хора, които наистина се нуждаят от подобен тип финансиране, защото ние сме страна, в която няма... културата не е индустрия. Сама по себе си културата не може да бъде индустрия. И всъщност финансирането на културни продукти е нещо изключително важно. Ето, например, книгата, за която говорим, тя беше създадена с помощта на Фонд Култура преди години. Един от късометражните ми филми е създаден с финансиране на НФЦ, а другия беше подкрепен отново от Фонд Култура. Тоест, невъзможно е да се създава в България културен продукт, независимо дали е кино, дали е нещо различно, без финансиране, без участие на държавата. Аз също не съм измислил и нямам конкретни предложения какво може да се направи, но сигурно трябва едно от решенията е да се намери начин, по който да се сведе до минимум възможността за злоупотреба с публично финансиране. Това е изключително важно. И другото е, за което обаче не знам какво е решението, е, че всеки културен продукт, в него има огромна доза субективизъм. И това е неизбежно. Но какво е решението този субективизъм да се обективизира, когато трябва да се взимат решения за това кой да получи финансиране, кой проект и кой не, на база на какви критерии, макар че то има такива критерии. Но въпреки това има голяма доза субективизъм, голяма доза лично отношение понякога, голяма доза други елементи. И там е според мен решението по някакъв начин. Решението е може би всички ние, които се занимаваме с някакъв вид изкуство или производство на подобен тип културни продукти, да станем много по-активни и ангажирани в цялото това нещо. Как може да стане обаче? Не знам. Казваш да сме много по-ангажирани, но не смяташ ли, че в някаква степен разговор за културата в България се счупи? Може би е счупен и то е счупен точно защото има много его в цялото това нещо. Той не смятам, че е само в културата. Не ми се говори за политика, но мисля, че той присъства и там. И всъщност в един момент се превръща в една битка на его и на това, че моята позиция е по-важна или че аз разбирам нещата повече от теб и че ти нямаш значение и това измества нещата в една друга плоскост.
а трябва да се намерят решения, които да позволят някакси да заработи тази система по-добре и по-адекватно. За да наистина тези пари да се увеличат, те да се изразходват целеснообразно, да се сведат злоупотребите с тях и да може да заработи това нещо. Защото в такива времена, в които си говорим за изкуствен интелект и въобще за един подобен свят, смятам, че това става още по-важна тема. И аз мисля, че го виждаме в момента хората, които създават нещо например, с ръцете си. Даже вчера имах среща и си говорих с една позната. Всъщност има някакъв ренесанс на всички тези дейности и неща, които хората създават с ръцете си. Дали ще са хендмейд, дрехи, чанти, някакъв вид продукт, който е креативен и който се създава от някой, той придобива все по-голяма стойност, защото всичко друго ти вече можеш да го генерираш малко или много и да го създадеш. Така че това е много важен разговор и не знам, дано да може да се съберат и да се залепат счупените парчета. Имаш ли надежда? Ами то друго май не ни остава, освен да имаме надежди и да сме позитивни, колкото и да е трудно и на мен, и на всички, защото иначе не знам. Иначе означава, че трябва да се откажеш и да продължиш по друг път. Или да се превърнеш в едно сърдито старче, което критикува всичко и всеки му е крив и всеки му е виновен. Трудно е. Хубаво е понякога, когато човек наистина не се отказва и опитва да прави нещо, рано или късно, ако то е смислено, може би ще се случи. Или ще получи някакъв знак и някакси света ще откликне към това, което прави, ще му се даде шанс. Аз само ще допълня това, което казваш, че дори това да не се превърнеш в сърдито старче, също изисква усилия и също е трудно понякога, особено в наши дни в България. Благодаря ти за този разговор, но преди да се разделим, ти ще имаш, така да се каже, надявам се, удоволствието да си първия, който ще се запознае с микрофоните на мъдростта. И така, това са микрофоните на мъдростта. Те са два вида, сребърни и златни. В златните микрофони гостите на Казано честно всичко ще оставят едни послания, които на определен етап, така да го кажем празничен, ще отворим и ще видим в специален епизод на подкаста. Сребърните микрофони сме събрали няколко интересни, така да го кажем, сентенции, мисли на мъдри хора. Избери си един сребърен микрофон. Отворено ли? Отворено е, да. Айде, ето този ще си взема. Добре, можеш да го отвориш и да видиш какво ти се пада. Това всъщност ще бъде и скромния спомен за участието в подкаста, за което изключително много ти благодаря. Какво пише на листчето? Чакай, че е много дребен шрифта. Ако каниш възрастни хора, трябва да го... Свобода е едно от най-ценните притежания на въображението. Амброс Бирс. Интересно. Това, между другото, по някакъв много така особен начин съвпада и с някои от нещата, за които си говорихме. Да. Можем ли още да бъдем свободни във въображението си? Това е единственото, което ни остава, защото навсякъде друга да не сме толкова свободни и ако там не сме, къде? Добре, много ти благодаря още веднъж. Сега очаквам обаче ти да напишеш едно послание, което аз няма да видя, няма да чета. И ще затворим в първия златен микрофон. Даже можем ето така. Аз ще асистирам, ще извадя докато ти пишеш. Чакай да го скрия да не видиш, че ти си любопитен. Аз съм любопитен, но ще тренирам волята си. Отварям го, за да можеш да поставиш посланието, като сгънеш листчето в него. Добре, събра се. Слагаме го ето тук.
на първата златна позиция в нашата специална кутия. Още веднъж много ти благодаря, че участва в Казано честно всичко, че беше първия гост в подкаста. Да кажем на всички, че на martiniliев.com могат всички да видят между другото впечатляващото портфолио, което имаш и в киното, и в рекламата, и в фотографията. И ще гледаме, надявам се да има нов сезон на Вяра, надежда, любов. И разбира се, ще следим и за новите фотографски проекти, които имаш. Благодаря ти и аз за поканата.